Ghost и днес ще снимаме на The Sims Freeplay. Почвам нова игра. Да, както виждате. И сега ще минем туториала и ще развиваме нашия собствен град. И да, мисля това да е моят герой. Ей, това е нашия нов сим. Ей, лево. Опа, извинете за това. Лошенце. Да, бърз туториал. Move an object. Browse clothes in the wardrobe. Okay. За хора, това ще е една нова поредица. По-скоро ще се опитвам да направя поредица. Това е малък туториал. Това
такива работи, които са за по-бързо взимане на неща. И ще видим. Може някакво предложение да дадете. Левел 4. Окей. Този ще редувам мъж-жена, за да има разнообразие. Female. Pants. Може. Няма да отделя много време на героите. Да, играта е интересна. Може да... Тя е безплатна от Google Play. Добре. Това ми показва кой човек съм избрал. И да, може да ставаме приятели. Добри приятели, най-добри приятели. И партньори. И после жени. Дайте сега пише. Служи да се. Да, има различни квестове в играта. Това също е доста интересно. Но, да. Сега. Правя последен път. Так, окей, това го разбрах. Ето ще. С което изобщо нямам представа кой е. Бифонито си. Вау! След малко ще почнем квеста. Само да приключа това. И мисля, че ще правя на всеки квест по един епизод. Не знам колко време ще ми отнеме сериозно. Защо нямам да представя. Ползвам Lifestyle Point. Добре. Окей. Ето, сега взехме квеста. Добре, мисля това да е за този епизод. Това ще е първи епизод на The Sims. И да, надявам се поредицата да ви е харесала. Чакайте първо да видим. Ще извикаме този печага тук. Видим какво има в Open GIF. Вау, той отваря като някой... Леле. Хайде отваря, нямам търпение. Вау. Добре, значи като за края на епизода ще
отворим едно такова. Следващия епизод също. Вау. Добре. Радвам се, че бяхте с мен. Аз съм Black Ghost. Абонирайте се за канала ми и чао.